Наръчник за това как мислят интровертите. За екстроверти. Ако и вие се чувствате леко изгубени, опитомявайки някой любим интроверт. Интровертите обожават да са сами. По този начин те всъщност презареждат. И когато се изолират от външния свят и ограничат социалните си контакти до нула, не се чувствайте лично засегнати или специални. По този начин всъщност интровертите се опитват да призаредят и да си върнат обратно енергията, вдъхновението и това да се чувстват по-центрирани, изолирайки всички външни шумове, които ги разсейват от това да са по-свързани с себе си. Така че когато те се затварят, всъщност се връщат у дома, към себе си, към същността си и към онова, което наистина ги вълнува. Защото понякога множеството външни стимули за тях са по-скоро разсейване и натоварване, отколкото нещо хубаво. Докато екстровертите обожават да се социализират. По този начин те презареждат. Така че следващия път, в който екстровертите се разочароват, че не са толкова търсени, напомнете си с кой общувате. Дали вашите хора са по-скоро екстровертни или интровертни. И не приемайте нещата толкова лично.